Момичето се казва Ипек. Прибира се от пазара с чанти. Търси шофьора си да я прибере. Но докато го чака, друг автомобил спира до нея. Няколко души я хващат и я отвеждат. Камерите са заснели всичко. Пуснахме номера по радиостанцията, за подозрените са носили маски. Едва ли отвличането е станало случайно? Било е планирано. Трябва да се е следили от дълго време. Братле, този приятел е шофьорът ти. Така ли? Хайде разказвай, къде беше, когато се случи това? Паркирах наблизо. Щях да дойда, когато госпожица Ипек ми се обади. Обаче трафикът беше натоварен и се забавих. Къде е онзи проклетник? Кой е това? Бащата на момичето. Господине, моля ви! Моля ви, не дейте! Спокойно! За какво ти плащам, проклетнико? Спокойно! Как да се успокоя? Как? Отвлекли са дъщеря ми. Успокойте се! Издирват номера. Заподозрените са 3 души. Получихме ли някакво описание? Не, братле. Носили са маски за ски. Шефе, засякохме нещо на пътните камери. Последно автомобилът е бил заснет в посока Язаа. Само толкова. Това е огромен квартал. Не успяхте ли да научите име на улица? Не, за съжаление. Нищо, ще пуснем повече патрули в района. Свържиме с началника на участъка. Разбрано. Кой е в дома на момичето? Не получавам сигнал от телефона й. Хвърлили са го някъде. Няма ли друг номер? Не, няма. Проверих и последните номера, с които е говорила. Нищо подозрително. Поразрових се в стаята на Ипек. Няма нищо, което да послужи като улика. Навярно, изобщо няма общо с нея. Трябва да проверим бащата. Господин Бекир е бил общински кмет. Сега името му е прочуто в търговския сектор. Трябва да разберем дали има врагове. Арда, ще подслушваме домашния телефон, ясно? Може да се обадят за откуп. Ще се погрижа. С подписа си ще упълномощите полицията да подслушва всички ваши телефони. В случаите, когато сметнем за необходимо, ние ще записваме. Ще подпиша каквото искате. Направете каквото е нужно. Намерете дъщеря ми. Толкова часове минаха. Ще ви зададем няколко въпроса. Имате ли врагове? В какъв смисъл? В бизнеса или когато сте се занимавали с политика, имали ли сте спречквания с някого? Не, нищо подобно. Разбирам се добре с всички. Не съм имал врагове нито в бизнеса, нито в политиката. Искрено се разкайвам. Да не се бях отдалечавал толкова. Госпожица Ипек беше оставила дрехи на химическо. 2 улици по-нагоре. Бях отишъл да ги взема. Приключило е по-рано. Пътувах към нея. Случило се точно в това време. Добре, успокой се. Поеми си въздух. Не видя ли нещо подозрително? Някой да ви е следвал? Не помня. Не обърнах внимание. Ела, Хюсню, ела. Открихме ли нещо? Действията на шофьора не изглеждат адекватни. Реакциите му са преувеличени. Проучете го добре. Част от екипа ни е в дома ви. Всички линии за комуникация се подслушват. Когато се свържат с вас, ще установим кои са. Не знам как ще стане, но намерете детето ми. Не мога да остана повече. Ако сме приключили, може ли да вървя? Да, разбира се, но трябва да се приберете у вас. Ако се обадят там, ще очакват вие да вдигнете. Не се тревожете. Довиждане. Довиждане. Не се ли държи странно? Не знам. Все пак детето му е изчезнало. Не очакваме да се държи нормално. Спорна работа, директоре. Бих искал да обсъдим нещо. Ела, седни. Цяла сутрин телефонът ми звъни. Бащата на отвлеченото момиче имал сериозни връзки в Анкара. Кой ли не се обади? И имаме опит в случаите на отвличане. Можем да работим заедно. Ще
ще ви помогнем и ще постигнем по-бързи резултати. Що ми искаш? Имам си достатъчно проблеми. Селин, да споделим информацията с комисар Джошкона. Добре. Бейза, къде е досието? Успех. Благодаря. Заповядайте. Ало, да, моля. Къде? Чисто нова кола. Защо биха я запалили? Има ли са нещо на ум? Да изгасим ли огъня? Може да продадем частите, които стават за нещо. Частите вече не стават за нищо. Нямате късмет. Бате, полиция! Само те липсваха. Ако ни пипнат, ще решат, че ние сме я запалили. Умите ме се, хайде! Няма да чакаме пожарната. Ние ще го загасим. Момчета, изведете пожарогасителите, хайде! Какво е това? Проверявам местата, където Ипек е ходила през последните 3 дни. Виж, тук се прибира от пилатес заедно с шофьора си. Нищо подозрително. Няколко часа по-късно има запис как отива на фризьор. Шофьорът ти пак е с нея. После е била в ресторант в Бебек. И оттам има запис. Натоварен график. Нещо, което да ни послужи. Мисля, че има. Гледай тук. Този автомобил ги следи постоянно. Сивия седан. Точно той. Не е само тук. Била и пред кафенето, което посещава постоянно. Автомобилът е подозрителен. Провери номерата му, да разберем на кого е. Веднага. Добре дошли, господине. Дай си телефона. Разбира се. Бързо. Служебният ли е? Да, господине. Дай ми личния си. Заповядайте. Хайде, вдигни. Негодници. За днес ще го задържа. Както желаете. Утре е големия ден. Какво значи това? Пусни дъщеря ми. Ще ти дам каквото поискаш. Ясно е какво искаме. Никой не е звънял, татко. Странно е, но още не са поискали откуп. Чакаме. Преди малко попитах шофьора дали е забелязал колата. Нищо не е видял. Проследила ги е до 4 различни места. Как е възможно? И на мен ми се струва съмнително. При теб какво става? За съжаление, номерът се оказа фалшив. Кои са тези хора? Някакво развитие? Стигнахме до задънена улица. Нещо за изгорелия автомобил? Прибрахме го в гаража на управлението, но какво ще открием? Няма нито пръстови отпечатъци, нито ДНК. На мястото, където го намерихме, няма и камери. Закарали се го умишлено там и запалили. Бахар. Взе ли информацията, която поисках? Да, татко Рза. Да, я. Ето документите, които поискахте. Ясно.
Ще доведем господин Бекер. Като свидетел? Не. Като заподозрян. Как така? Бащата на момичето е заподозрян? Действайте, доведете го. После ще разберете. Хайде, бързо.